Здравейте! Аз съм Димитър Димитров, а това е най-новото предаване в ефира на военния телевизионен канал Войнишко око. Предупреждавам ви, че това е гмуркане в дълбокото за мен, тъй като съм едно от новите лица в телевизионния екип. Дори още съм студент във факултета по журналистика. Така че ако допускам грешки, моля да ме извините. Напротив, помогнете ми. Кажете ми какво не ви е харесало или какво ви е харесало. Давайте предложения и коментирайте. Станете част от предаването. Това може да направите на страницата ни във Facebook Войнишко око. Какво всъщност ще представлява предаването? Ще се постарая това да е времето ви за развлечение. В минутите, когато приготвяте второто си кафе, излезли сте от напрегната оперативка при шефа или просто чистите лекето от поредната поразия на детето. На фона на всичките камикадзета, джихадисти, политически театър, които бликат от ефира, оставете ме да бъда вашия митко. Ама не Бербатов, а Димитров. Този, който ще ви накара да съблечете сивите дрехи и да сложите цветните очила. Войнишко око ще се излъчва всеки вторник и четвъртък около 12, а ако сте ни изпуснали, спокойно. Повторенията са от 19:15. Идеята ми е предаването да ви покаже забавните моменти в социалните мрежи. А те, повярвайте, не липсват. Нали казват, че както ти започне седмицата, така ще върви до края. Ние обаче правим леки промени. Седмицата ще започва във вторник и ще свършва в четвъртък. Като сбъдната мечта, нали? Така като се слушам обаче, с тези обещания съвсем спокойно мога да се кандидатирам и за президент. Със сигурност кандидатурата ми ще е доста по-атрактивна от тази на някои от водещите партии. Жалко, че само нямам 40 години. Размечтах се. Но стига толкова с предизборна агитация. Има си хора за тези неща. Ние сме тук, за да се забавляваме. Да видим сега какво съм ви подбрал от социалните мрежи. Лятото вече почти свърши, но не означава, че трябва да сме спокойни за формата си и да излезем от фитнес залата или пък да спрем да ходим в парка. Следващата жена доста добре знае това. Здравейте, приятели! Hello, friends! One, two, three, four, five, six, seven, and... 9, 10. 1, 2, 3. Освен че не се е отказала да тренира на стари години, дамата от клипа е намерила начин да упражнява английския си. 10. Довиждане, скъпи приятели. Hello, my dear friends. Аз не мога да се сетя за друг толкова ефективен начин едновременно човек да тренира и да учи чужд език. Ако пък вие знаете и сте пробвали, просветлете ме. Изпратете ваше клипче или такова на някой ваш приятел, което ви е накарало да се засмеете на страницата ни във Facebook Войнишко око. Явно онлайн уроците по английски език са хит в социалните мрежи. Доказва го видеото на следващата ентусиастка. Усмивка. Усмивка. Смайл. Усмивка. Hello everyone, I'm Dimi. Здравейте. Здравейте. Hello. Здравейте. Аз съм Dimi. Здравейте. Аз съм Dimi. Приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е да се запознаем. Nice to meet you. Приятно ми е да се запознаем. Усмивка. Смайл. Усмивка. Have a lovely day with усмивка from Bulgaria to you. Dimi. Едно е сигурно. Всеки в социалната мрежа знае коя е Dimi. И говорейки за уроци, няма как да не отбележа, че след няколко дни започва новата учебна година. Безспорно, първият учебен ден ще е интересен за много първокласници.
Но още по-интересен ще бъде за техните татковци и по-конкретно за тези от столичното 119-то соло. Със сигурност бащите ще настояват да закарат децата си на първия учебен ден и светкавично ще забравят за всички разходи, отишли за гланцови блокчета, острилки, гумички и куп принадлежности, нужни на първолака. Главна заслуга ще има красивата Силвия Зубева, която преди няколко години остави без ума и дума всички на първия учебен ден, когато вместо отрочетата си, бащите започнаха да гледат прелестите на младата учителка. Е, погледнете я. С такава учителка чак на мен ми се приисква да се върна в първи клас. И понеже жените са най-голямата слабост на мъжете, една светска, ако мога така да я нарека, изневяра заля социалните мрежи. В навечерието на Деня на Съединението, известният като лудия репортер Даниел Петканов официално обяви на профила си във Фейсбук, че се е разделил с приятелката си. Той написа дълъг и напоителен статус по тази тема. За какво става въпрос? Намерил е снимки в телефона на гаджето си, където тя се целува с друг. А само няколко седмици преди това, Петканов написа, ако мога да го кажа, гадателски статус. Една майка толкова силно изкрещя на хлапето си, остави тоя буклук, бе, че аз изставих приятелката си. Не знам, самореализиращо се пророчество или може би някой далечен роднина на Ванга. Наистина не зная, но казват, че случайни неща нямало. И естествено, ироничните страници във Фейсбук не закъсняха с реакция. Така, в Деня на Съединението, наред с публикации на Три Багреника, социалната мрежа преливаше с колажи на скромната досега, по мнение на мнозина, новоизграваща моделка. Тук виждате, Александра Богданска влиза в Сикстинската капела. Това пък е накарало някой да измислят доста екстравагантен начин за предлагане на брак. Друга интересна публикация беше: не забравяйте да си измиете зъбите преди лягане с анимация на Айнщайн. Не ми се иска да съм на нейното място. Не ми се иска и да намеря подобни снимки в телефона на приятелката ми. Игра в центъра, както казват старите картоиграчи. Оставям на вас да прецените кой крив, кой прав. Поуките от миналото. Причините за събитията. Изследванията на процесите. Доблестта, славата, мъжеството. Штрихи от миналото с мен Силвия Робова. Всеки вторник и неделя по Военния телевизионен канал. Информационният лидер на българската армия. Да отворим прозорците за вековното знание. Да разкрием тайните. Да полетим заедно отвъд времепространството. Напред към философския камък. Гледайте знаците. С мен Ива Сапунджиева. Сряда от 17.30 часа. Другата страст на мъжа са колите. Даваме луди пари за по-големи джанти, по-блестящ лак, а не дай си Боже нещо по двигателя и ходовата част да се струши, трябва да оставяме цялата заплата. Следващите момчета явно наскоро са правили основен ремонт на колата си и не са им останали пари за един крик. Вижте обаче какъв алтернативен метод използват за смяна на спукана гума. Моти да отвикте първо ботовете! Еми, макани, бе! Тези яки българи от Пазарджик пукат гума, отивайки за Рила. За жалост, крик в колата няма, но младежите бързо намират компромисен вариант. Опитвайки се да свалят спуканата гума с голи ръце, цялата джанта тръгна стремглаво из гората. Дръж гумата, бе! Едното от момчетата обаче показа завидни спринтьорски умения. Съвсем спокойно може да се пробва на Олимпиадата през 2020 година в Токио.
Следващия шофьор е попрекалил с игрите на Need for Speed, когато е бил малко дете. Водачът на това спортно Ауди преминава на зигзаг между колите с над 200 км в час. В същото време снима, а движението е изключително натоварено. Интересно ми е само дали ще може да маневрира толкова лесно на участъка между Пловдив и Стара Загора на автомагистрала Тракия. Ето, ако се пусне под този асфалт, не знам дали ще може да маневрира толкова добре. Ако не друго, минаването по този участък си е един вид терапия срещу камъни в бъбреците. Не е тайна за никого, че младежите на моята възраст обичаме мощните коли и високите скорости. Аз също спадам под този общ знаменател. Не го крия. Но моя апел към тях, а и към всички шофьори, е карайте разумно. Пазете дистанция и намалете скоростта, защото не всеки би имал късмета на тези руснаци. Обектив видеорегистратора. Судя по записи, водитель легковушки решил обогнать общий поток по встречной полосе и в какой-то момент растерялся, увидев стремительно приближающийся грузовой автомобиль. Лихач резко затормозил и машину занесло. Потом последовал сильнейший удар. Колата се удра челно в тир. Колата изхвърчат през стъклата на автомобила, но за щастие оцеляват. Ако решат да посетят България, сигурно най-накрая ще падне джакпота на националната лотария. Ама надали, то всичко си е написано предварително. От съдбата имам предвид. Явно руснаците са си късметлии на пътя. Следващото видео е доказателство за това. Младо момче изпреварва неправилно и се врязва в камион. Колата е смачкана до неузнаваемост, но момчето излиза непокътнато, което всъщност е най-важното. В последните седмици в медиите се говореше непрестанно за скандалното убийство на известния културист Николай Димов. Стана ясно, че той е убит по време на секс от жена му, секс-бомбата Анита Мейзер. В момента тече разследване за нелепата ситуация. Все още има доста въпросителни по случая, но футболните агитки не се жегнаха от сучката и веднага я използваха в транспарантите си. На матча срещу Славия сините запалянковци не пропуснаха да се заедат с вечния съперник ЦСКА, като вдигнаха транспарант с надписа «Анита Мейзер, шеф на сектор Гейзер». Така че внимавайте при интимните си отношения с половинките си, за да не се случи нещо подобно. Понякога разплатата може да бъде много страскаща. Непосредствено преди седмица започнаха квалификациите за световното първенство по футбол в Русия през 2018. Групата на нашите национали не е никак лека, а първия матч беше на връхсъединението с непретенциозния отбор на Люксембург. Всички се надявахме, че възпитаниците на Петев безпроблемно ще преминат през футболното джудже. Да, ама не. Измъчена победа в последната минута, 3 гола насред София, не от кого да е, а от Люксембург. А Фейсбук беше пълен с негативни коментари и критики към родните триколори. Но имаше един, който беше доволен. Президента на БФС. Случайно ние сме първи в групата. Не, това няма да е накрая със сигурност, но тези момчета трябва да им се даде възможност да покажат много млади момчета, дебютанти. Все пак показаха... С усмивка и при повдигнато настроение Боби Михайлов прие случилото се на националния стадион. Ние нямаме Догба, Малба или който и да е. Имаме си нашите футболисти, така че трябва да ги уважаваме.
и да правим това, което правим към момента. Така че аз пятам, че може да направим нещо. В един от двата матча със сигурност. Трябва време. Все пак нито сме толкова голяма държава, нито кой знае някой ни помага толкова много. Малко население. Почваме пореден цикъл. Моля? Почваме пореден цикъл. Сега пореден световен цикъл? Какъв цикъл? Окей, добре. Пореден. Добре, квалификационен цикъл. Почваме директно и сме първи в групата на първия цикъл. Това окей ли? Може пък пак да е вдигнал градуса. Обаче, като се замисля, в деня на мача си беше доста топло. Алкохолните подвизи и българските футболисти винаги са били тъждествено равни помежду си. Бербан, какво бе? Сига бе, не е друго време. Няма стига бе! Това за болко така сега бе. Старата школа начело с Бербатов празнува класирането си на Европейското първенство в Португалия. Е, има защо да се почерпят момчетата. Това беше последният голям форум, на който участваха българските ни национали. Бате, там сме, аз ти кажа. Дина! Меката на фей, Дина! Живе! Ама, чука! Отри ще тръгваме с вас, бе! Отри ще тръгваме с вас, бе! Ей, с вас си тръгваме, бе, човек! Ми сме си тръгваме! Къде ще ходим по Германия, знаш? Ние сме на европейско, бе! Ние сме на европейско! Не може ли тази вечер да си тръгнем за България, бе? Саши, Дина! Планета Куб за целия резервина. Планета Куб, айто Случката от клипа се разиграва далечната 2004 година. Ама старата школа си е старата школа. Ако искате да разберете какви спомени от казармата пазят мъже от различни поколения, гледайте войнишки разкази с мен, Николай Илчев, по военния телевизионен канал. Каква е спецификата и методите за лечение на конкретни здравни проблеми? Чуйте мнението на водещи специалисти от водещото здравно заведение у нас, Военно-медицинска академия. Всеки иска да се чувства отлично всеки ден. Ние ви показваме как това да стане реалност. Гледайте мисия Здраве с мен Мария Петкова всеки петък и неделя по военния телевизионен канал. А днес ситуацията е плачевна, но сега да му мислят французите. Но по целия свят е така. Смехът и сълзите постоянно си разменят ролите. Не е ли това живота? И точно защото не можем постоянно да сме сериозни и постоянно да ни боли корема от смях, ще се опитаме да намерим златната среда. Представям ви Красимир Белчев, международното око на военния телевизионен канал, което ще надникне отвъд родните граници, за да ви покаже какво се случва там. Пак по един нестандартен начин. Време е и ние да си сменим ролите. Здравей, Краси! Здравей, Митко! Гледай националите също. Не, трябваше да гледам детето, ама ти си още малък и ще му дойде времето и на това. Прав си, така е. Ще му дойде времето. Сега дойде моя ред да си представя 5 минути слава, така че си вади тефтера и почни да си водиш бележки. Добре, успех. Мерси. Международен план седмицата започна обещаващо.
Съединените щати и Русия с нов мирен план за Сирия и с споразумение да създадат съвместен оперативен център за борба срещу джихадистското движение ИДИЛ. След последната среща между лидерите на двете страни и президентите Барак Обама и Владимир Путин, все още не мога да повярвам, че това е възможно. А като гледам този графит, си мисля, че ако Доналд Тръмп спечели изборите в Съединените щати, може би ще отворят отново концлагерите, но историята е едно постоянно повторение. Предаването Войнишко око продължава. Последният опит с ядрено оръжие на Северна Корея продължава да буни страстите. Южна Корея си изпусна нервите и предупреди северния си съсед, че има план за унищожението на столицата Пхеньян. В комунистическата държава не изглеждат притеснени и очевидно ще продължат да правят фойерверки. Около поредната драма между двете Кореи изрових от архивите едно меко казано странно пропагандно видео за режима в Пхеньян. Това, че студент сънува ракети и бомби, не виждам нищо странно. Дори го намирам за интересна хрумка на продуцентите. Това, което не ми се връзва, е, че са използвали за клипчето мелодия от песен, посветена на мира. От този клип изтече много вода. Явно от Севернокорейското министерство на пропагандата се учат от грешките си и затова ще ви представя един наистина късометражен шедьовър, възхваляващ военната мощ на режима. Тук с корейската тема. Отиваме в Съединените щати, но няма да ви занимавам с здравословните проблеми на президентската надежда на демократите Хилари Клинтън. Ако случайно сте пропуснали, бившата първа дама се почувства зле по време на церемония по случай годишнината от атентатите на 11 септември в Нью-Йорк. Ще трябва да разочаровам любителите на конспирациите, но причина за неразположението й не се крие в мистериозен мъж със съмнителен чадър, а банална пневмония. За сметка на това ще ви представя новия Худини на Америка. Следващото клипче е неговия първи дебют. Още няма дата за първото представление на магиосник. Но се надявам в близките 30 години и това да се случи. Чували ли сте за Мамбех Готхо? Толкова трудно име за произнасяне. Сигурно не. 145-годишният индонезиец официално беше обявен за най-възрастният човек на планетата. Според властите на остров Ява, той е роден
по-миналия век. Далечната дори за дядо ми 1870 година. Не е шега. Тук са събрани датите на поне 5 поколения. Тайната на дълголетието, според Мамбах Готхо, е да си търпелив. Страстен пушач, той е надживял всичките си 10 брати и сестри, 4-те си съпруги и всичките си деца. Един от правнуците му се шегува, че Готхо планира смъртта си още през 1992 година, когато си е купил място в местното гробище и дори надгробна плоча. Добре, че не съм от най-търпеливите хора на земята. Оставаме на вълна рекорди. От книгата на Гинес представиха новите си попълнения за 2017 година с над 4000 рекорда. Ако случайно сте пропуснали, ще ви ги припомним. Героите в този годишник на Гинес са, както винаги, чудаци. 36-годишният австриец Йозеф Кьодлинг се разписа с постижения за най-дълго издържано време с горящо тяло цели 5 минути и 41 секунди. 24-годишната Харнаам Каур от Великобритания влезе в книгата за рекорди като жената с най-дълга естествена брада. Всъщност тя е активистка в кампании срещу турмоза заради външния вид и страда от хормонално заболяване, в резултат на което от 11 годишна възраст живее с нетипичното за жена окосмяване по лицето. Сред животните рекордьори в новото издание на книгата на Гинес са 9-годишния Каспа, мъжка лама, която прескача летва с височина 1,13 см. Каспа е твърдо решен да подобри рекорда и на Стефка Костадинова. Котката Лудо живее в английския град Уейкфилд и е най-дългата на планетата с цели 118 см и 33 мм. И е високо цели 96 см. Лизи е толкова висока, че за да я нахрани стопанина ти, трябва да постави купичката из храна на стол. Сега искам да ви представя и двамата претенденти за книгата на Гинес за 2018 година. Кобрата с най-голям стомах и може би най-съобразителната котка в Великобритания. Извинете ме, но превода е по слух. Детето пита майка си дали змията снася яйца. Майката обяснява, че лакомията си има граници и по принцип яйцата излизат от друго място. А сега това коте вече знае не само как, но и кога да пресича на пешеходна зебра. И за финал една голяма новина от животинския свят. Трябва да знаете, че жирафите не са един вид, а цели 4. Не ме питайте как да ги различавате, защото все още не мога да свикна с тази информация. Това е за днес от мен, Красимир Белчев. Не забравяйте, светът е разнообразен и в него има много забавни неща. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.